तेरा मन लाचे गुरु दर्शन ताई बिलाव करे एक कीनी आई विकाना उतरा शांत न आगा इन दर्शन संग प्यारे जियो Здравейте, приятели! Днес ще направим един разклад на тема какви хубави събития ни предстоят. Какви радости ни очакват. И видеото ще бъде актуално по всяко време, по което е намерено, тъй като тук се използва квантова методика и съответно всяко мое видео е с изцеление. Поради тази причина може да усетите главозамайване, както и прозяване, може да заспите по време на самото видео. Това не е страшно. Всички мои видеа работят дори без звук, дори когато спите. Тъй като квантовата енергия, това е създаване на квантови матрици, които имат определена задача и работят. И това е методика, която съм изучила в Русия и преподавам същата методика в моята школа, езотерична школа Валкирия, в която учим ключа Валкирия. Ключа Валкирия, това е съвкупност от канали на рейки, космоенергетика, ангелски, божествени канали с чиста космическа енергия, която има за цел да изцелява, да освобождава от негатив, да създава защита, да възстановява здраве и да сбъдва мечти и желания, както и с енергията на Валкирия. Аз работя с нея във всички ритуали. Тя е съвместима с всички религии, всички Григори и няма конфликт с тях. Така че с моите ритуали като цяло можете да си ходите на църква, в джамия и няма да имате проблем. Няма несъвместимост, няма сблъсък на енергии, тъй като аз работя с всички божествени Григори и всички божествени сили. Който реши да се запише в езотерична школа Валкирия, да заповяда. Обучението е онлайн, като има 3 начина да попаднете в школа Валкирия и това е като станете спонсор на канала. Има 2 цени, 30 лева и 50 лева, като двете разлика в обслужването няма между двете цени, просто едната цена е класическата, а другата е за моите ученици, които имат по-големи финансови възможности и сами изразиха да дават повече от 30 лева. Съответно, другите 2 достъпа са чрез групите във Viber и чрез групата във Facebook. Като групата във Facebook се нарича езотерична школа Валкирия и съответно имаме и школа Валкирия, Валкирия услуги, нали така се казва групата, където всички валкирии предлагат своите услуги и взаимно сме си полезни, като си помагаме един на друг. Казвам един на друг, защото в школата има вече доста мъже и затова си ги гледаме и си ги кътаме като съкровища. И така, който реши да се запише, да заповяда и да започне от раздел инициации. Така, сега да видим какви хубави събития ни очакват, като искам първо да благодаря на Zen Life за кристалите, като постепенно ще виждаме различни кристали, тъй като този езотеричен магазин ще ни предлага различни видове кристали, за да ги използваме в ритуалите за изцеление, както и ние открихме раздел в школата за изучаване на кристали. И същевременно искам да благодаря и на Галина Венера, с чието карти ще работим, уникални карти. Имам от нея вече 2 чифта такива карти и те са с уникална енергия, с ръчна изработка. И така стартираме. Сега в момента какво се случва с вас? Сега в момента вие преминавате през много дълбока трансформация,
като приключвате с миналото. И всичко старо и ненужно във вашия живот си заминава. Когато приключваме с миналото, това може да бъде съпътствано с депресия, с физически, психологически дискомфорт, тъй като когато човек е живял определено време, по определен начин, имал е определени възгледи и вярвания, нали, той може да не се е чувствал добре, нали, в обстановката, в която е живял и нивото, което има, но пък се е чувствал комфортно, защото нашето съзнание таксува познатата обстановка като безопасна, т.е. добре познатото зло. И когато започнат да се рушат тези рамки, ограничения, внушения, възпитателни модели, възгледи, и тогава човек изпитва дискомфорт и подобно израстване винаги е съпътствано с психологически дискомфорт. Може да изпитвате безсъние или наобратно много да спите, може да имате недостиг на енергия. Недостига на енергия идва, когато човек ще се трансформира, той прави слив на стари програми на негатив и всичката енергия отива, за да възкръсне. Това е, нали, като феникса, когато човек се самоизгаря и когато се възражда от пепелта. Така че всичко старо и ненужно във вашия живот се заминава. Когато има такива енергии на приключване на старото, те се случват по два начина. Единият е доброволно, когато човек доброволно върви напред, има вяра във висшите сили и казва нека бъде Божията воля и е така смирен пред Божията воля, върви напред и преживява промените доброволно, тогава нещата се случват не толкова болезнено. А когато човек се стиска за старото, тогава нали, на сила го трансформират и го прикарват и тогава е съпътствано с много болка. И това говорим примерно, че когато примерно вашето време на определено място или с определен човек приключи, тогава всичко започва да води до там, че да ви накара или да приключите отношения, или да се махнете от конкретна работа. Това е, например, нали, дошло е време да израствате, дошло е време да имате по-високи доходи, дошло е времето да срещнете необходими хора, с които имате договор да се срещнете и трябва да напуснете старата си работа и да отидете на нова работа. Обаче вие имате страх от безпаричие, страх от промени, стискате се на тази стара работа и тогава висшите сили първоначално започват да ви показват, идват хора, които ви казват ти си умен, ти си човек, който би могъл да изкарва по-високи доходи, имаш възможност за реализация. Във вашето пространство започват ваши познати да казват, че са сменили работата, да ви съобщават хубави новини, как нещо ново са постигнали, как на новото място се запознали с нови хора. И също може да ви изкачат и различни такива обяви, в които се търсят работници или нещо такова. Това е когато вижте сили с добро ви казват, показват ви знаци, ви казват хайде, хайде, тръгвай, очаквате нещо хубаво. Обаче ако вие се стиснете и започнете да стоите на едно място и не мърдате от страх или от други причини, или по други причини, тогава започват принудително да ви карат да си тръгнете от тази работа и започват недоразумения, проблеми, кофти клиенти, скандали с колеги, с началство. Започват първо такива неприятни неща, които започват да ви карат да се замислите дали да не изчезнете от тази работа. Обаче въпреки всичко, ако вие останете, тогава започва положението да се влошава, а може дори да ви уволнат или да ви съкратят. Е така без никаква причина, или при скандал, или да ви принудят със скандал да си тръгнете или сами, или те ще го направят. И затова, когато има такива събития, трябва да движим напред. Същото важи, когато сме с неподходящ партньор, тъй като има връзки, които са кармични и тези връзки и отношения, не само с любими хора в любовта, а и в приятелските отношения, нали, трябва да си тръгнем от определени хора или да застанем на здравословна дистанция, да продължим напред и да разширим хоризонтите си. Тогава се появяват
трудности, проблеми в взаимоотношенията и когато вие се стискате за неподходящ партньор, той може да ви зареже така от нищото, за да може вие да продължите напред. Затова е много важно, когато виждате, че нещата не върват, да ги пускате и да продължавате напред, да не стоите да чакате никого и да не се съобразявате с никого. Сега е момента да се научите да поставяте себе си на първо място и да не допускате лошо отношение, да се стремите към собственото си спокойство, удоволствие, спокойствие, радост, да се стремите към лично усъвършенстване и да се научите да си бъдете самодостатъчни, тъй като в новото време човек трябва да се научи да бъде самодостатъчен, цялостен, да си възстанови личните граници, да влиза само в хармонични отношения с другите. Когато се надскочат границите и когато хората станат прекалено близки, тогава става прилив на смесване на енергии, приливане на негатив и рано или късно тези хора стават врагове. Затова трябва да бъдем винаги на здравословна дистанция от другите. Също така в момента сте в период, в който чистите страхове, илюзии, чистят се заблуди, приключват се отношения, които са несериозни, тъй като по законите на Вселената мъжете и жените изначално не са съществували заедно и когато са решили да ги научат да бъдат в двойка, т.е. това е експеримент на партньорство, тогава са сключени закони на взаимно уважение и взаимна любов. Това е било до християнството и това е системата Бог и богиня. И в Библията е описано като Адам и Лилит. След което измислят системата на половинките и създават системата Адам и Ева. Това е системата на патриархата и в тази система са се зародили кармичните отношения и съответно ние сега излизаме от тази система и излизаме отново на системата Бог, богиня, човек. Тоест мъжа и жената трябва да съществуват като равностойни партньори в системата 11, т.е. 1 до 1 е равно на 11, а 1 плюс 1 е равно на 2 приключва. И затова там, където има зависими отношения, отношенията се рушат. И трябва да знаете, че ако прекалено се обсебите от нещо, то ви се отнема. Тоест нездравословното обсебване, нездравословното вманячване, втренчване в друг човек се прекъсва, защото е вредно. И когато вие сте в хармония, в взаимно уважение, доверие и тази божествената, безусловната любов, която трябва да бъде в душите, тогава отношенията се възстановяват. И затова в момента има страшно много проблеми в взаимоотношенията между хората, защото трябва да се разкъсат кармичните възли, привязките, нездравословните привързаности, унищожават се зависимите отношения, изчиствате се от страхове, от комплекси, от ниско самочувствие, страха да бъдете сами, чувството на самотност, изоставеност, ненужност, непотребност, нежеланост. Както и когато се чувствате необичани и нежелани, това си заминава, изцелява се вътрешното дете, изцелява се предимно женската божествена енергия, тъй като в периода на патриархата мъжкото начало е злоупотребило с женското начало и съответно женското начало в момента излиза от робството, в което се е намирало и двете начала се стабилизират и хармонизират. И в момента се намирате в много дълбока трансформация, намирате се в застой, може да ви се струва, че времето е спряло и че нищо не се движи и вие се лутате като в омагьосан кръг, изпитвате депресии, нестабилност, дискомфорт, липса на енергия. Това всичко си заминава и това всичко е свързано с завъртането на колелото на съдбата в правилната за вас посока, като в момента вашите структури на матрицата на съдбата се възстановяват и се възстановяват събитията, които трябва да ви се случват и тези събития, които висшите сили изначално са ви заложили и това е момента, в който всички трудности, които
преминавате, те са за да може да преоткриете себе си, да влезете в център и да се научите да балансирате всички сфери, аспекти на своя живот, като давате еднаква енергия навсякъде. Тоест, любовта не е целият ви живот, а е част от живота ви. Работата не е целият ви живот, а част от живота ви. Също така, децата не са целият ви живот, а част от живота ви. Всичко е балансирано и хармонично. Любимият човек също не е целият ви живот, а част от живота ви, приятно допълнение. Целият ви живот започва да се трансформира в радост, т.е. възстановява се баланса и се завърта вашата съдба в правилна посока, като се отварят пътища и възможности, които променят живота ви. И сега в момента всичко старо и ненужно се руши, като се унищожават. Нали, в момента тече разруха, но всяка разруха, която се случва във вашия живот, се случва за ваше добро. Тоест, сега е момента, в който се учим да бъдем философски настроени и да отпускаме с благодарност всичко старо отживяло, тъй като всичко се случва не както ние си мислим, че трябва, а така както трябва. Тоест, висшите сили винаги знаят кое е най-доброто за нас. И нали, най-забавното е, че ние винаги страдаме, когато нещо ни се случи, а после се радваме, че така се е случило. Когато позволим на хубавите събития да се случат. И цялата тази разруха на стария ви живот, която се случва в момента, отваря вашата сила и отваря вашите способности и ви отваря възможностите за пълна и коренна промяна в живота ви. Т.е. излизате от омагьосания кръг. Това е разрушаване на стари догми и норми, на стари негативни програми. Освобождавате се от проклятия, от негативни въздействия, тъй като проклятието какво е? Това е наказание и това наказание може да бъде и в рода, може да бъде и лично ваше от минал живот, което си носите и съответно това си има срок на годност, т.е. в момента всичко, което преминавате, може да ви се струва много като катаклизъм и като пълна трагедия, т.е. може да си мислите, че света се руши над главите ви, но това е изход от кармата и просто времето на нещастие, на трудности и на изкупление вече приключва и на вас ви се отварят пътищата. Вие влизате в нови енергии, нови възможности, нови хора влизат в живота ви, възстановява ви се личното щастие, кариерата, излизате от дългови ями, приключвате с финансови проблеми, с трудности, с самота, с нещастни, злополучни връзки и ви се отварят пътищата за семейно щастие, благополучие, просперитет, кариерна реализация, нова работа, нови отношения. Всичко във вашия живот започва на чисто и вие завършвате един етап от живота си, който е бил труден, сложен, изпълнен с много изпитания, с много мъки и нещастия и ви се отварят пътищата на успех. Също така, нали, като говорим пътищата, отварят се нови хоризонти, възможности, перспективи и самите висши сили са с вас, като започвате всичко на чисто. Сега е периода, в който успешно си научавате уроците, успешно записвате да учите различни курсове, университети, образование, определяте какви искате да бъдете и действате смело напред, като се освобождавате от всякакви програми на самота и на бедност и самите вие се учите да се радвате на собственото си, на собствената си компания, на собствения си живот и се учите как да бъдете самостоятелни и във вас се възражда императрицата, т.е. богинята. Това като комбинация и нали, тук последната карта от другата страна императора, което означава, че се възстановяват взаимоотношенията между мъжете и жените и приключват трудностите и изпитанията за семействата, които в момента не могат да се радват на любовта си, тъй като са тормозени от странични лица, от безпаричие, от съдебни дела, нали, всичко това се заминава и във вашето семейство настъпва мир и хармония, така че да можете да се радвате един на друг. Възстановява се приятелството, взаимното благополучие, разбирателство, изчезват скандалите и трудностите, тези връзки, които са се разрушили и хората, които са останали сами или тези, които взимат в момента решение да останат сами, не бива да се страхуват от самота, защото
им предстои среща на подходящия за тях човек и сватба. Нали? Общо взето казвам нарочно сватба, защото всички, които имат срах от обвързване, подскачат до небето. Така че това е общо кармичния път на съдбата, през който преминаваме в момента. И сега се учим да бъдем по-мъдри, да гледаме на нещата по-философски, да бъдем позитивни и се учим да контролираме своята реалност. Какво значи да си контролираш реалността? Това е когато когато осъзнато определяме на кои сили да служим. Тоест, когато ние сме щастливи, позитивни, мислим позитивно и се обръщаме към боговете, това са силите, които се хранят с положителна енергия и към тях е абсолютно безплатно да се обръщаме. Значи, колкото повече ги търсим, колкото повече ги уважаваме, почитаме и им се молим на светлите сили, на боговете, то тогава ние получаваме все повече и повече блага и нашата радост и благодарност, нашето щастливо състояние произвежда за тях енергия и ние така с тях имаме правилен енергообмен. А когато избираме да страдаме, да сме депресирани, да се занимаваме с садомазохизъм, самобичуване, негативни мисли, занимаваме се с критики, с клевети, с клюки и с други неприятни неща, то тогава ние захранваме нисшия астрал и вратата на злото, т.е. силите на хаос, които се хранят с негативни емоции и енергии. Съответно тези сили винаги предизвикват нещастие в нашия живот, защото трябва да им произвеждаме храна. И така, нека проверим какви още хубави събития ни предстоят. Разиел възстановява семейното щастие, благополучието и просперитета в семейството, както и за много от вас това е зачатието на мечтаното дете, здобиването с внучи, както за някои хора това е успешно осиновяване на дете и успешно раждане, успешна бременност и успешно раждане. Също така Хазиел ви изплаща компенсации, дава ви награди за всичко, което сте преживели и показва, че вие успешно си учите уроците. Елемиях ви изцелява от всевъзможни негативни състояния, емоции, зависимости и вредни навици. Касиел, това е закона, който наказва всички, които са ни вредили и влиза в моето пространство и пространството на всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моят род и техния род. И заедно с кураторите на Твореца сканира всички наши енергии, структури от А до Я, намира всичките ни врагове и всичките им зли деяния и ги разследва от А до Я, извършва 100% обратка на негатив, безвъзвратна и завинаги, всеки му своето си взима и възстановява закона на равновесието, като наказва всички хора, които са извършвали зли деяния срещу нас, като ни освобождава и изцелява от всевъзможен негатив, магичен, енергиен, психологичен, емоционален, кармичен, духовен, душевен, родов, семен, физичен негатив, всевъзможни импринти, импланти, чипове, всевъзможни внушения, убеждения, вярвания, архетипи, стереотипи, патерни, родови, семейни, обществени, догми, норми, табута, поведенчески модели, негативни програми, негативни сценарии и се унищожават всички черномагични защити, подписи, печати, имена на черни магови практици и се примахва всичкото си възможно и съществуващо негативно кълдасловие, дасловие, масло, магически, енергетически негатив, всевъзможно вълшебство, всевъзможни порчи, проклятия, сглаз, завист, злост, слова, дела, мисли, всички си възможни и съществуващи негативни програми, подпрограми, структури, програми, всякакъв род и произход от всички си възможни източници. Примахнах всички блокажи, прегради, препятствия, негативни въздействия от всички сфери, аспекти на нашия живот. Изцяло ни се отвориха пътищата на здраве, любов, щастие, късмет, финансов просперитет, семейно щастие, кариерна реализация и 100% обратка на врага, безвъзвратна и завинаги. Благодарим! Ананхел, това е възстановяването и активирането на талантите, успешно обучение, успешна реализация, успешно творчество, вдъхновение. Сахиел възстановява финансовите потоци, помага да увеличим доходите, помага за успешен бизнес, помага за
намиране на нова работа, помага при повишение, помага за постигане на богатство, благополучие и просперитет и помага за излизане от дългови ями и успешно изплащане на кредитите, освобождаване от кредити. Шекина възстановява женската сила, женското начало, освобождава от всевъзможни женски болести. Ананхел примахва всичките нещастия от нас, освобождавани, както и примахва тези нещастия, мъки и страдания, които са ни изпратени и причинени от други хора, ги връща там, откъдето са дошли, за да страдат тези, които са желали нашите страдания, за да се научат да не правят повече така. Михаил, естествено, как без него, възстановява закона на равновесието, примахва всевъзможни кармични връзки, енергийни, кармични и емоционални привязки се унищожават, както и всякакви всевъзможни кармични възли, всякакви зависимости и ни освобождава от всевъзможни врагове, както и от всевъзможен негатив и безвъзвратно и завинаги примахва всички енергийни структури, които са паразитни, гробишни, астрални, бисовски, демонически, дяволски, адски, архонски, рептилоидни структури, изцяло ни освобождава от енергийни вампири и от нисшия астрал, както от обитателите на света на мрак. И ни освобождава както и от врагове и ги наказва. И поставя върху нас непробиваема защита. Благодарим. Мизареел е възстановяването на правилните контакти. Михаил показва, че при тези, които има магични въздействия за раздяла с любим човек или въздействия за самота, унищожават се и се възстановяват правилните взаимоотношения, т.е. с правилния човек. Тези, които са самотни и които нямат щастливо партньорство, благодарение на Мизареел ще могат да срещнат правилния си човек и да имат щастливи, хармонични отношения. Гавраил, това е защита, това е блага вест, раждане на дете, дългоочаквана вест, нова работа, както и непробиваема защита. Ориел връща любовта, радостта, щастието, късмета и просперитета. Ариел ни освобождава от всякакви зависимости, от всевъзможни трети лица, от внедрение на негатив, както и примахва всевъзможни привороти, отвороти, присушки, отсушки, отсуди, остуди и всевъзможни негативни въздействия и влияние върху нас, подчинение и ни освобождава, като възстановява нашата матрица на съдбата и правилните ни взаимоотношения и разгормява нашите врагове изцяло. Сихиях изцяло ни освобождава от духа на злото и Елиел възстановява любовта, щастието, късмета, благополучието, просперитета и Мелахел е вятъра на промяната, който ни помага да получим положителна промяна в животите. Озиел възстановява нашето психоемоционално състояние, ни освобождава от вредни навици и Абамиях дава резултата от нашите въздействия, от нашия труд и нашите желания, плановете осъществява и всичко, което правим, ще има резултат. И съответно Шавакиян, това е защита от страдания, възстановяване на връзките с Висшия аз, изцеление от болести, както и защита от болести, вируси, нещастия, както и от всевъзможни врагове, нещастия, магични въздействия. Благодарим. Така че ни очакват прекрасни събития. Кои сили ще ни помагат и какво ще ни кажат боговете. Дамара показва: поведи децата, ти си добър помощник, съветник и лечител на децата, използва уменията си, за да помогнеш на децата сега. Това означава, че всякакви притеснения и трудности, които имате в момента със своите деца, ще изчезнат и вие ще се радвате на здрави и щастливи деца и съответно, ако имате болно дете, това показва, че успешно ще намерите начин да го изцелите. Ако сте скарани с децата, ще се сдобрите. Ищар, това са границите. Обичай себе си достатъчно, за да кажеш не на чуждите посегателства върху времето и енергията си и ще получите помощ, за да отстоявате своите граници, да казвате не и да се учите да не заслужвате ничия любов.
да се заслужва любов, това идва от детството, когато прекалено строги родители са ни възпитавали и са ни внушавали, че за да ни обичат трябва да бъдем добри деца, да имаме високи оценки, да слушаме, да правим като другите и нали, сме живели в много критики. За съжаление, нашите родители са били възпитавани по същия начин от нашите баби и дядовци и това възпитание по това време се е смятало, че като критикуваш човек и му се караш, ще го направиш по-добър, но това е абсолютно вредно, защото така се създаде цяло поколение, то не едно, няколко поколения, които са с обременена психика, ниско самочувствие и всячески се стремят хората да заслужват любов. И нямат самочувствие, че заслужават най-доброто. Сега това се изчиства и се възстановява, тъй като Ищар казва, че вие сте любими деца на Вселената, всички висши сили, които са ваши създатели, ви обичат и са с вас и вие сте ценни, уникални и трябва да се научите да си угаждате, да правите това, което обичате и да не се стремите да се харесвате на другите хора, тъй като когато хората се харесват, те се харесват на принципа на сходството, т.е. само хора, които са на вашата енергия, на вашата вълна и които са подобни на вас ще ви харесат, а тези, които не са като вас, няма как да ви харесат и съответно в Вселената няма нито едно същество, нито пък едно нещо, което да се харесва от всички. Така е създадена системата, че трябва да израства, защото има две сили, нали, едната е положителна, другата е отрицателна и когато двете сили се борят, тогава делото израства и съответно нали, благодарение на съпротивлението се развива енергията и по този начин няма как едно нещо всички да го харесат или един човек всички да го харесат. Това е невъзможно. Ако едно дело или един човек го харесват всички, във Вселената това се води, че е нещо като фейк. Тоест невъзможно е да бъде и не е истинско. И такова нещо ще рухне. И нали, оттам идва думата, че прекалено хубаво не е на хубаво, защото нали, прекалено лъскаво, прекалено изгодно, прекалено съвършено, няма такива неща. Тоест и ние самите, когато знаем този принцип, нали, се успокояваме и знаем, че който трябва ще ни хареса, който не ни трябва няма да ни хареса. Това с харесването и с нехаресването е създадено така, че хората идват тук на групи и си имат взаимодействие помежду си. И нали, се привличат по сходство. Ако няма тази система, ние няма да можем да се срещаме и ще се моткаме с хора, които не са подходящи за нас. Примерно нямаме договори с тях и затова просто приемете, че когато някой не ви харесва, това не е защото на вас нещо ви има, просто закона е такъв. Че той не ви харесва, за да може да се махне и да освободи място на този, който ще ви харесва. И съответно това е като движение на енергия и е напълно безсмислено да се опитвате да се харесате на човек, който не ви харесва, защото той така или иначе няма да ви хареса, просто ще ви използва, а тези, които наистина ви харесват и които се радват на вашата компания, то за тях не е необходимо да правите каквото и да било, защото те ви харесват заради самите вас, заради вашата енергия и заради вашето присъствие. Така че, когато нещо не ви се прави, няма нужда да го правите, за да бъдете угодни на когото и да било. Казвате не и така се учите да изчиствате хората, които не са искрени с вас. Тъй като когато един човек види, че няма полза от вас, а е дошъл да ви използва, той изчезва. А на вас кърлежи не ви трябват. Емания, златна възможност, в момента при теб се отваря много важна врата, премини през нея, т.е. сега живота ви се променя и се отварят прекрасни възможности за положителна промяна. Доверете се на висшите сили и вървете смело напред. Бастете, стремете се към независимост и независимостта стои в основата на твоята сила и на успех. И сега вие се учите
да бъдете самостоятелни, да разчитате на себе си, да се харесвате, да се обгрижвате, да се обожавате. Както Кукулино, например, го прави. За съжаление, сега в момента ще се отклоня много от темата, ако видите в каква поза е застанал в своето легло. И въобще не му пука кой го обича и кой не го обича. Важното е, че е доволен, нахранен, на топло, изгладен, излъскан и му е комфортно. И когато има желание за ласки, сам ще дойде, ще ги получи и после ще духне. Нали? Човек трябва да се учи от котките, може много да се научи от тях. Бялата тара показва, че вие в момента чистите своят емоционален фон, като се освобождавате от прекомерна чувствителност и се учите да не зависите от чуждото мнение. И Лакшми ви гарантира светло бъдеще и ви казва: не се тревожи, всичко ще се нареди добре. И Кали, край на старото трябва да се изхвърли, за да влезе новото. Т.е. всичко старо, ненужно и вредно от вашия живот се заминава. И Кордилия излез навън, излез от своите рамки, ограничения. Какви още положителни промени ни предстоят? Нов етап от живота. Това са на Галина Венера картите. Разширение. Това е цялостност, завършеност, нов път, мащабност, умиротворение, възможности, способности, таланти, ентусиазъм ще се развиват в момента. И от 1 до 21. 21 това е короната на влъхвата, а 1 е новото начало и слънцето. Така че в момента периодите са такива, че най-важните сме ние, най-важното е да правим планове, да имаме желание да си ги сбъдваме, защото Вселената ще ни съдейства. Сега сме в момента, в период, в който помадряваме и се учим да бъдем цялостни. Сега е момент, в който намираме това, за което сме родени, за да се осъществи нашата мисия, да може да работим това, което обичаме, да го работим с любов и да имаме високи доходи. Сега е период на придобиване на знания, мъдрост и успокояване, тъй като човек се успокоява, когато е мъдър, когато проявява разбиране и търпение, и влизаме в енергиите на изобилието и получаваме енергиите на щастието. Тук така ги слагаме. И как искат да говорят картите, няма търпение да излизат. В момента получаваме от ангелските карти, отново на Галина Венера, божествено лечение. Получаваш сега изцеление по божествен път на физическа, емоционална или психологическа болка. И получавате материална стабилност, развитие и успехи в професионалната сфера, финансови постъпления и престиж. Виждате ли как се припокриват различните карти оракули? Ни казват едно и също. Очаква ви любов, партньорство, взаимност, развитие на връзката, и изразявай любовта си. И Архангел Рафаил е Божият лечител, обръщай се винаги към него, когато имаш нужда. И сега в момента през Архангел Рафаил и изумруденият лъч на храма на Телос, аз и всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моят род и техния род, получаваме изцеление на всички нива, във всички тела, във всички жития, бития, времена, измерения от всевъзможни болести, от всевъзможен дискомфорт. И тук сега можете да помолите Архангел Рафаил за изцеление, като назовете конкретните болести, от които искате да се изцелите. Назовете своите болести и дискомфорти. Получавате пълно възстановяване на матрицата на физическото тяло. Благодарим. Ред и точност, въведи в ред дневния си график и първо си направи най-важните задачи, започни да ги изпълняваш. И тук виждаме ясно виждане, духовния свят търси връзка с теб, имаш дарпата да виждаш или да чувстваш енергията на висшите сили. И това е период, в който ще се активира вашата интуиция и ще можете да усещате
хората, ситуациите, да виждате бъдещето, да имате ясновидски сънища, на които да им се доверявате. И сега е подходящото време да учите, да придобивате нови знания. Това е момента и за тези, които пишат, да напишат мечтаните книги, да ги издадат и да имат успех. И нали, тук се вижда, че има движение, пътуване, т.е. периода е такъв, че излизате от застой и получавате положителна промяна в живота. И който планира пътуване, пътешествия, успешно ще ги осъществи. Който търси нова работа, просто в момента предстои цялостна положителна промяна в живота и ни очаква уникална нова година. И с всяка нова година нещата ще стават все по-добре, тъй като до 2024 година постепенно се затварят всички портали към света на злото и съответно нашия живот ще става все по-хубав и по-хубав, ние ще бъдем все по-позитивни и по-позитивни, ще имаме все повече и повече енергия, ще младем, ще хубавем и ще се радваме на живота. Тъй като основната задача в новото време е да смъкнем пластовете вековен негатив. Около 6000 години човечеството е живяло в негативни програми, в мъки, страдания и нещастия и поради тази причина сега в новото време, в което влизаме, ние смъкваме всичко от себе си и ако забележите, можете да видите как при всички хора има катаклизъм, всички хора са в състояние, в които не знаят къде се намират, много души се отказват в момента от живота и се заминават. Нали, тези вируси не се умират толкова от тях, колкото самите души решават, че не могат да издържат на прехода и в момента протича при разпределение на душите, тъй като нашата планета в момента преминава вече към ангелските нива и бъдещото човечество няма да има нужда от физически тела, тъй като нашата галактика се завърта и хората, които не са пораснали достатъчно, имат нужда от опит, има млади души, които имат да учат опит, тези души ще се прираждат на друга подобна планета, която ще има същият експеримент, същите уроци, същите нива, от които ние в момента излизаме и затова в момента много души се заминават, защото всяка душа избира от какво има нужда и къде отива да се ражда. Тоест, нали, идва тук, придобива опит и ние в момента сме като портал за телепортация, за преразпределение. Тоест, нали, който в момента от тук си замине, отива там, където душата му реши, за да се роди в следващия си живот и да продължи своята еволюция. А който остане и направи прехода към петото измерение, той ще бъде в следващото си въплъщение в нематериален план. И тук при нас на нашата планета ще паднат границите между живи и мъртви, тъй като ние самите просто сме в човешка форма, а другите, тези, които ги наричаме хората, които са заминали отвъд, т.е. нашите близки, които са починали, те са в нормалната форма, в която душата трябва да бъде и съответно като паднат тези граници, ние ще можем да се виждаме и съответно няма да виждат нас, тези, които останат в физически тела и се родят в другата подобна планета, като нашата. И съответно ние ще можем да ги виждаме, а те нас не и ние ще сме тези, където ще им помагаме и ще ги напътстваме. Така че най-хубавото ти първа предстои и запомнете, че всеки ден, в който вие сте тук и се борите за промяна, изцелявате се и правите планове за своето бъдеще, този ден, този миг ви прави победители. Не се предавайте, смело напред и най-доброто ти първа предстои. Обичам ви! Чао, чао!